Ако искаме да изтеглим League of Legends на нашия Mac, първото нещо, което трябва да направим след като сме в браузъра си, е да потърсим League of Legends. Влизаме в официалната страница и отиваме на бутона горе вдясно. Ако вече имаме акаунт в Riot Games, можем да влезем в системата. В нашия случай ще изберем да създадем акаунт. В тази секция трябва да въведем нашия имейл адрес и да натиснем стрелката за следваща стъпка. Сега ще ни изпратят код на имейла, който въведохме в предишната стъпка. Затова въвеждаме този код в тези полета и натискаме следваща стъпка. В тази секция ще ни попитат за нашата дата на раждане, така че я въвеждаме и кликваме на следваща стъпка. В следващата секция въвеждаме потребителското име, което искаме да имаме, и преминаваме към следващата стъпка. Сега трябва да въведем парола за нашия акаунт и да я потвърдим. След като стигнем до този етап, ще трябва да прочетем и приемем общите условия. След като направим това, кликваме върху полето за изтегляне за Mac. Избираме къде искаме да запазим файла и ще ни се изтегли инсталатор, който ще отворим. След това кликваме върху бутона за инсталиране. Ще се отвори прозорец като този, където въвеждаме изисканите данни и кликваме върху стрелката. Тогава ще започне изтеглянето на играта. След като изтеглянето приключи, натискаме Играй и попълваме тези полета. Играта ще се стартира и вече ще можем да се наслаждаваме на League of Legends на нашия Mac.